Два тежкотоварни автомобила се блъснаха челно в село Радко Димитриево на главен път Шумен Карнобат. По чудо няма жертви при произшествието. Около 11 часа днес двата камиона се сблъскват, като вероятната причина е гръмнала гума на един от тежкотоварните автомобили. И двамата шофьори са без опасност за живота, като единият е с леки наранявания по лицето и ръцете от счупено предно стъкло на тира. Добре ли сте? Добре съм, да. Камионите не са препречили пътя, затова движението не беше спирано.